Окончателно променят изпита за националното външно оценяване по математика след 7 и 10 клас. От новата учебна година без телефони в училище, за това е готово Просветното министерство. Не! Тук вече прекалиха. И аз сега как ще преписвам? Колко е забавно. И какво е това? Филм? 7 Г. Вече имам идея за входните нива. Ако искате да разберете каква е идеята, гледайте късометражния филм на Основно училище Черноризец Храбър и Сцена Филм Студио в YouTube канала на Сцена Филм Студио. Успешна учебна година!